Това е нашия меден месец, гейски меден месец. Да, с моята любов сега. Ти какво правиш, а? Не събвам си грешно. Искате ли да полетите? Опа, полетяхте ли? Ой, яш. Ой, яш. Какво това? Пиво. Преди малко нещо му е ужили между другото. Ей, Буквално сме на Варвара. Опа, какво? Маслото къде е? Къде е маслото? От скъпото. Опа, тук в мъглата, батко. Гледай, ужас. Да, той се изака. Ако някой пита, това наистина е неговото лайно. Е кошмата. Тя брадата расте по-бързо от кошата във врата. Гледай. Я, ще се пробваш и да ме изпукаш. Да не стане нещо. Не, нищо няма да стане. О, да. Приятели, Сашо пак сра за втори път днескашния ден. Този път обаче не е използва тоалетна хартия да си избърши гиза, ами използва цялата вода, която има. Моите са повече. Зрители на това прекрасно и удивително YouTube видео, ние с Сашко стигнахме след горе-долу 11 часа ходене, още първия ден, стигнахме до първата спирка за спане за първата вечер от нашето приключение. Нали така, Сашо? Опа, драги колеги, намираме се на хижа пробойница. Какво правиш ти тук? Какво правиш ти тук? На мен това ми беше цялата идея. Аз съм един тук, един прилеп се промъква. Втория етап, 8 часа. Хлябджак. Закуската бата.
Давайте, приятели, към пътната страна сме, ама леко се сега ще се движим много бързо. Къде ви работили там? Здравейте, драги зрители. Това е сутринта на ден 3 и вчера вечерта имаше много гръмотевици. Много гръмотевици. Много гръмотевици. Много силни гръмотевици. Една падна много близко до мен. Много близко до мен. Много близко. Не, че изглежда. Между другото, аз виждам доста облаци падна. Не знам, бе. Ей, какво стана тук, какво направи телефона ми? Гледай, мръсник с мръсниците на мръсничкия свят. Чего се, не знам. Hehehehe